Здравейте, тук извяра, до мен е Spider-Man долу на 12 и може да дишаш. Дишай, бе. Добре, диша вече. И сега, добре, дошли в перката 3. Пуф. Байтиксо. Така. Добре. И, това е като нея перки, само че тая е по-добра. В смисъл, тук е някакъв генератор. Не падай. Ще се изсера в стата. Тук стои. Така. Съм го включил в контактата, мой да гръмни и затова го... Така, да ти е по-майката. Тук са клиска повър са тиска, тук 2. После кобеша да сменим... Не. Къде е? Да, ето го. Пускам той. Сега да фаним Full Color. И... след 3 го натискам. 3, 2, 1, дай! Казах дай! Така. Дай трактор, дай! И как виждате, тръгна просто за боклук. Гледайте, върви като кене в вода. Чейте да го пусна на макса, ама нещо не мога да кликна копчето. Айде, забих, тръгна. Набра скорост. Ще да не изпърчи перката. Коланния вал съм го залепил с тиксо, ама... За пак съм го залепил с тиксо. Може да се цепни. Тук да натисна. Да го изключим тук. Да го спрем с това. Да. Готово. И това беше за сега от мен. Тук, вижте, тук съм калца с тиксото, с байтиксо. Тук как виждате, съм го липнал здравата. Добре, това си пак е лего отгоре, не мерих друг материал. Старата перка изхвърли в кофата, дедо ми. Вау. Така. Това е от мен и от Spider-Man долу на 12. Аз съм Звяра и довиждане, ще видим следващия клип. Алох.